Здравейте, хора! Отново! Добре дошли в Daily Vlog ни на Y2K. Да, прибираме се от училище и спираме на една площадка. Ето тези люки. С мен. Да, много добре снимам. Прекрасно. Скоро обжалвайте подкаст. Няма да изгледа, да, ама според. Тя е момиче и всъщност не е известна, но ще разберете повече за нея. Добре, благодаря за описанието ми. Йоана след малко, не след малко. Колко? Абе ще трябва да ходи на урок. Да. Хора, гледат ми супер странно. Много странно ми гледа едно момиче. Така са ютубърите. Не че странно, просто на нас ни е неудобно. Но това ще нормално. Това скоро ще видя сигурно. И аз вземи. Хора, подкасти няма да има, докато не ни дойдат микрофоните. Защото нямаме микрофони. Я ще снимам скоро. Абе, да. Нямаме микрофони за подкаст. Помолихме една от коса да ни поръча 3 микрофона. Аз ще ги платя само, защото нямам карта. Да. Аз имам, обаче след изявите на един мой съученик, в който ще разберете подкаста. Да, ще разберат в подкаста защо не качвам, защо не поръчвам с моята карта. Не знах кълта. Но това всичкото ще го разберете в подкаста. Нали? Който подкаст ще се говори за всичко. Да. Така, хора, прибираме се. Да, и да знаете, че Йоана, както казах, че ще е на урок. Да. Български, мисля. Да. Аз нямам уроци, затова ще включим тя когато е на урок, аз когато съм у нас. Да. Бай-бай! Добре, малко е кринжово това. Нали, физиономите, които правя. Но, това съм аз. Няма как да се променя. Да, знам, че съм кринжова, но... да. Така, забравих да си вържа косата. Забравих да си вържа косата. Калина, няма си ти, ако не си... Хора, аз и Йоана сме най-големите шматки, които някога могат да срещнете. Това е много гадно. Всичкото това. Тук, което се случва. Прави СМР. Дали ще излезе нещо? Да. Малко. Хора, да ви се похваля. Сега след училище веднага отидохме в библиотеката. Познайте книги на кой автор намерих. Книги на самия Феодор Достоевски. И си взех една, естествено. Бедни хора. Тя е мъничка, ще прочета за много време. Да, специално аз съм, да го кажа, bookworm. Нали, смисъл, много обичам да чета и всичко такова. Да, цялата съм бяла. Духче. Не духчето Каспара, духчето Кали.
Готово. Имам белези много. Много белези. От акне. Което почти мина. Имам много малко пъпчици. Но белезите са на лице. Буквално и преносно. Така хора, допреди малко бях с моите приятелкари. И там някъде ходи. Така. Нека започнем с моята дневна, казвам така, моята част на влога. Така, първото нещо, което правя е да се прибера. После ще обядвам, но няма да ви снимам какво обядвам. Но ясно е свободен. Винаги като се прибирам правя това. Ела, мамацо! Ела! Мацо! Дай! Ела! Дай на камерата! Да. Тя ме следва! Колко кют! Мацо! Няма как да дойдеш вкъщи. Мамо не иска животни. Малко му следваме. Като май отишъл с автобуса на малко. Вече съм в асансьора. Да. Така хора. Имаме един въпрос към вас. Като малки правили ли сте видеа? Защото смятам и аз и моята приятелка Калина да направим едно видео. Разглеждаме старите ми видеа, те са две, едното е 25 секунди, другото е 2 минути и 50 секунди. Снимани с отвратително качество, но. Ако вие отговорите, че искате, може да направим. Ето писмото на Михо. Чакаме да ви отворят. Защото излизам за урок. Моите приятели прибирам с урок. Сигурно мен. Много консервирани в машината Михо. Много ми беше скучно. Това е защото ние само пишем. Да. Знам, че се забраня своятъм влог. Но нашия оператор се справи с обработването. Да смятам да не снимам толкова. Не знам. В момента какво прави Калина. Но ще видим после. Не знам какво да кажа. Да, излязох от вас. Щям съм за урок. Но ми е скучно, искам да правя вече подкасти. Малко ми е студено. Така. Тук ще говорих с Калина. Искам да отговорите на въпроса. И в момента, като се чуя какво правя, можете вие да се, ако искате да се абонирате за канала, да коментирате
отговор на въпроса, който ви зададох преди няколко минути в видеото. Още искам да лайкнете, защото на 10 000 аз пък. Защото ще правя giveaway за един от вас. Спечели на супер. Например, случайен принцип. Дори не знам кой още. Какво ще даваме на този giveaway. Ще го измисля и ще говоря просто с Калина за giveaway. И ако тя се съгласи, ще харесва нещо, което ще бъде дадено на вас на giveaway. Но условията за тази игра са много сложни. И просто не знам, не мога да го измисля. Условията са много простички. Просто трябва да се абонирате за нас, да харесате клипа, да коментирате въпроса. Правят ремонт до нас. Кали се обжива зубците. И така. Тук не вънкате. Съветът са много прости. Просто трябва да се абонирате, да коментирате въпроса, да ни последвате идеята в Instagram. И това е. Да лайкнете също. И сега ще говоря с нея.